Здравейте, дами и господа, аз съм Процедол на 1, 2, 3 и за втори път снимам този клип с бандикама, защото нещо се бъгна. И това е втори епизод на как се прави. Сега ще ви покажа как се работи с бандикам. За да си го изтеглите, влизате в Замунда. Изчакваме да зареди, естествено. Добре. Чакате на това панелче и пишете. Ето, бандикам. Ете. И тук те ви излизат 4 версии и си теглите една от тези. След като ви се изтегли бандикама, ще ви излезе ето това прозорче, което трябва да натиснете, за да ви се появи панела на бандикама. Така. Тук на общи, когато е, това е къде да записвате клиповете. Това не знам точно какво е. И тук видео, можете да си направите настройките или колко си нещо си там. Гигабайта или мегабайта. И като цяло е това е. И тук ти запис и стоп. На мен ми е с точката. И паузата ви, ви може да си изберете F1, F2, F3, някой копче от клавиатурата, което не ползвате. А за пауза също така някой копче, което не ползвате. Добави ефект при клип, това не съм го правил. Ако искате го направете. Тук, като ще тръгнете на настройки, трябва да сте на запис на звук. И тук ти си правите настройките, нали? И те. След това ще ви покажа моите настройки тук. Не ми много хубаво те, малко ми лагва с бандикама, не мога да си оправя настройките точно. Ама все пак, ако искате, паузирайте си и си ги вижте тези настройки. По-хубаво качеството да ви е по-малко, за да не ви лагва много на клипа и FPS-ето да ви е по-малко. Паузирате, ако искате, ако снимате с бандикам. И си го таковате. Правите си настройки. Те, шаблони, това е... Ето, вижте. И това е за това. И сега на изображение. Клавиш F11. Да снимаш снимки. Нещо такова. Прихванете екран отново всеки 1,0 секунда. Да. И това не знам, не го правете, според мен, нали? Ако искате го направете. Без скорост. Тук включи ефект на снимане, ако искате го направите. Значи, ако компютърът ви е по-слаб, много слаб, трябва да изберете BMP. Ако е малко по-силничък, трябва да изберете PNG. Ако ви е нормален компютър, трябва да изберете на нормално. JPG-нормално. И ако ви е много бързти компютъра, изберете високо качество. Така. И това е като цяло за този шаблон. Влизаме в това. Тук те не съм се регистрирал, не ми трябва. И тук те бандикам служи за регистрация, за страница и може да задавате въпроси. Ето ми е моята версия 1.9.3.492. И така.
Това беше от мен, дами и господа. До